Тук системата е изградена на 6 кръга. Това са бутоните. Всеки кръг има отделен бутон и отделно има едно копче, което изключва всички кръгове. Това е един кръг, втори кръг, трети кръг, четвърти кръг, пети кръг и този тук е шести. Сега запаваме всички кръгове. Значи почвам първи. Така всички кръгове работят. И сега натискаме бутона, който изключва всички. Сега може отделно да ги включим. Може да демираме отделно някой кръг, като този отсреща. Системата адресируема, като на всеки бутон му е казано кой кръг да управлява. Всеки кръг е демируем, примерно този. Значи първо ще пробваме с този кръг да го демираме от 0 до максимум. Като пуснем бутона, се запаметява състоянието и след това винаги включва-изключва там. Да кажем, ако демираме различни кръгове, те става с различен интензитет. Ако искаме да ги изравним, най-хубаво става с бутона OFF. Изключваме всички. И го задържаме и той почва да демира абсолютно всички кръгове еднакво. Като го спреме, навсякъде се запаметява една съща стойност. В общите линии това е. Сега изключим отделни кръгове и те остават запаметени. Сега да видим прецизното демиране. Сега започваме тази да демираме от 0. Както виждаме, демирането е много прецизно.